I love this effing ride, man. I can't drive any other car. Pull it out of here somehow. Press safe or fire to grab hold of the car. I'm the... Ето как се прави. Ето как се прави. Двойната кука само съм... Ето така. Оп. И сякат се кача на това чудовище. И сякат дръпна назад. Get up on the roof, my man. You fight better from there. Get going. От към нещо. Патронки. Окей. The government goons are on our tail. We gotta hurry. И сега с F се качваме отгоре на ето той начин със специални работи. Напред и назад, албала настрани. Качваме се по колите, стреляме от колите, въобще е екшен пълен. I have a visual of the two panel force runners. Initializing pursuit. Look out, here they come. Знаеш как малко се чети, че ще им се отръзят тези добри? О, какво направих? О, аха, погумиче! Погумиче е истината! Ех, този добър шофьор, бе! Охо! Нямат пукани тези гуми. Тоест тигров цвят ли има, аз сега че я забязам. Сега се пълно да го унищоча с граната. Айде, там че беше. Да свършим амуницията на това, ще сега сменя. They're sending more troops our way. О, не, той ще ме убие, ще ме убие. О, не, той ще ме убие, трябва да се скрия. Ще ме убият, значи тъпаци. Оу! Ами сега? А остана без амуници. Окей, I'm taking a little detour. Hang on! Добре, кода... О, може би трябва да дръпна сега някой. Ще използвам куката някак. Ей, аз може би трябва да използвам куката. Не! Не! Да, и колата гръмна. Нищо. С грешките се постига, как да кажа, така, не перфектност, с грешките се постига перфектността.
I love this effing ride, man. I can't drive any other car. Pull it out of here somehow. Да заредя амуницийките пак, защото... И тая амуницийка да заредя. И здравето си да заредя. Да го призаредя. Всички са призаредени, заредени. Да огледам тук нещо друго, дали има, няма и айде. Get up on the roof, my man. You fight better from there. Get going. The government goons are on our tail. We got a fire. Сега ще използвам този път грабни кулка. И само с едно, защото с две много по-бързо сме свършили амуницията. Ето сега. Сега мога да се качим отпреди, сега се връщаме, сега назад мога да се качим. Бери, отзад точно сега не можем, обаче няма значение. Да отворя плашно със всеки нещо. Ето, вече се скачам. Look out! Here they come! Просто като ще използваме това. И няма нищо да... Няма да хабим много амуниции, само оп-оп с граблинг хука. Той е много лесно, е. Сега не е толкова много далеч. В земята е... Туим. Обаче... Стига, бе! О, една в друга, една в друга. Това няма кой знае какъв ефект, една в друга. Ето те вече почти никаква амуниция не изгубяхме и всичко къде е. Къде се сетя по-рано? Баше се обръщат кучета мръсни. Не, нях, амуниции няха, бе. Сега сме дойде, ще го закача за ръба на... Ете и да мога да... Ех, okay, I'm taking a little detour. Hang on! Много е яко. Едно от големите предимства на тази Overwatch игра от сравнение с други, че е големия екшен, който пада. Там вече няма измъкване. Абе, трябва да се обърне по гръб. За да спре да напреследва. Yeah, baby! That lap took care of them. We're in the clear. Направихме го. Hey, thanks, pal. I was one bullet away from meeting my maker. Oh, you're still meeting. Unless you get me to Sheldon. Relax, buddy. We'll find him for you. No trouble. Find him where? Well, what I hear is that he went up jungle, started some kind of rebel gang. Fighting for the government, fighting against the government. So much rumor. So get me to this rebel gang.
That won't be easy. You want me to throw you back to those dogs? But it's not impossible. There are three major criminal gangs on the island. You get in real friendly with all of them, and they sure lead you all the way to Sheldon. Here, give me your PDA. You want my PDA? I need to download for you the intel on these gangs. Okay. But if you mess with me, I will kill you. Голяма закана. Ah, home sweet home. Wow, this PDA is some high-tech stuff. Hey, where are you going? I'm downloading the locations, contacts I told you about. That way you can get in real close with these guys. Real close and cozy, you dig? I can't just waltz up and say, hey, I'm a criminal, and I'd like to work for your organization. Sure, so I'll just tell all crooks of this island that an international gun for hire is visiting Panao. A Mr. Scorpion. They're always looking for new talent. Okay. But I'll need guns and vehicles. I'll put you in contact with a black market dealer I know. Here, use these beacons to contact him. If these things fail, believe me, I'm coming back for you. Да, това е другото нещо, което е специално. И свършихме мисията. Браво на нас. Иха, 10 000 хаос, 20 000 пари. От Black Market-а може да скупуваме различни неща. You can use your PDA to keep track of a market activities to cut the tables database of the PDA information management mission. Okay. И сега в момента мога да изпълня три мисии. Едно от три, че мога да си избера тая, тая или тая. Обаче ще си избера в следващия епизод. Чао, чао, благодаря, че гледахте. И не забравяйте да харесвате, да коментирате и да се абонирате за канала ми. Чао, чао!